Video Podcast Creations presents. Добре дошли в света на висшата математика. В тази серия уроци ще се запознаем с основите на висшата математика, като линейна алгебра, векторен анализ, аналитична геометрия в равнината, аналитична геометрия в пространството и линейни и евклидови пространства. В първата част ще ви разкажа малко история и след това ще започнем практически. Целта на тези уроци е да се запознаете с математиката от практичната им гледна точка, а не да се задълбочаваме в теорията. Нека започнем. Названието алгебра проистича от съчетанието ал-китаб, ал-мухтафар, фи хисаб, ал-джабар, ва-ла-му-каба ала. Това означава кратка книга за възстановяване и противопоставяне на арабския математик Мухамед бен Муса ал-Хорезъм, живял и творял през 9 век. В нея авторът нарича прехвърлянето на членовете от една страна на едното уравнение в друга с противоположен знак ал-джабар. Съвременните означения в алгебрата се формират в края на 17 век от френският математик Виет. За много дълъг период от време главният предмет на алгебрата е бил решаването и анализирането на общите алгебрични уравнения. Аналитичното решение на уравнението от трета степен е направено през 1515 г. от италианските математици Шалпио дел Феро, живея 1465-1526 и Тарталя, живял през 1499 и 1557 г. А решението на уравнението от четвърта степен от Ферари 1529-1562 г. Последното е публикувано през 1545 г. в съчинението на Кардано. Силен импулс за развитието на алгебрата е оказал фундаменталният труд на Ойлер през 1707-1783, универсална аритметика, издадена през 1769 и преведена на много езици. Значителен прогрес в теорията на алгебричните уравнения правил в края на 18 век Жан Лерон де Аламбре. Той доказва за пръв път твърдението, че всяко алгебрично уравнение с реални и комплексни коефициенти има поне един корен и непосредствено следствие от него, че всяко уравнение има толкова корени, отчитани със своите кратности, колкото е степента му. Опитите да се търсят аналитични решения в уравненията от пета и по-висока степен са завършили с неуспех. Строго доказателство за невъзможността за решаването на общи алгебрични уравнения от степен по-голяма от четвърта е направил норвежкият математик Абел през 1804 г. В това време френският математик Галуа успява да реши извънредно трудният въпрос за условията, при които дадено уравнение е решимо алгебрически. Работата на Галуа са основа за съвременната теория на групите, имаща важно значение не само за развитието на алгебрата, но и за други науки, например кристалографията. Решаването на системи линейни алгебрични уравнения е довело до откриването и обособяването на специални алгебрични изрази, наречени детерминанти. Теорията на детерминантите и матриците има много приложения в един от основните дялове на алгебрата – линейната алгебра, а така също и във векторната алгебра, тензорната алгебра, матричното смятане, теорията на пръстените, полетата и структурите. Най-голям принос в областта на алгебрата от българските математици има академик Обрешков, живял от 1896 до 1963, студент на Алберт Айнщайн. Той обособява класическата теорема на Декарт и Бюдан Фурие за разпределение на комплексните корени на алгебричните уравнения. Още много други математици, физици и хора, занимаващи се с наука, са допринесли за развитието на математиката, но целта на нашите видеоматериали е да се запознаете с практическата и гледна точка. А вече, ако ви стане интересно, може да се зачетете в дебелите книги. Това беше кратката история на висшата математика. В следващия урок ще се запознаем с общи понятия на комплексните числа, алгебрична форма на комплексните числа, тригонометрична форма, формула на Муавър, геометрични интерпретации до полиноми. Довиждане! For more educational videos, visit our site at videopodcastcreations.blogspot.com.